Продължаваме политическата тема в студиото. При мен са доктор Пламен Димитров, психолог и Пепи Димитрова, пиар експерт. Здравейте и на двамата. Здравейте. С вас имаме малко по-особена задача. Няма да коментираме чак толкова самото политическо в смисъл на политическо, да по-скоро ще се опитаме да поговорим за начина, по който политиците комуникират помежду си и със своя електорат. През последните няколко седмици, тук в това студио, редица анализатори коментираха, че единственият начин да се излезе от политическата криза, доктор Димитров, е ако спре радикалното говорене преди изборите един срещу друг. Твърдението е, че те се държат като врагове преди избори и няма как след избори да отметнат всичко, което са казали. Има ли нещо такова пред вас? Ами вижте театъра на политиката, защото това е един вид театър. На повърхността виждаме сценичните поведения. Има и под сцената, зад сцената, зад кулисни такива. Динамиката там обичайно е свързана с нивото на развитие на съответните участници. Било то отделни личности, менталитета не се променя. Някои карат така на автопилот, откакто ги има, оплювайки другите, сатанизирайки, всеки различен. Това е и въпрос на политическа култура в съответните политически структури и менталитет на национално ниво, какви сценки се разиграват, за да предизвикват внимание. Ето сега избирателя е в ролята на храбрия шивач, 7 пъти шемери, преди да отреже, и е натрупал достатъчно гняв, омерзение и много други сложни емоции за това, което вижда на нашата сцена политическа. Да, може би е добре тези хора да се школуват или терапевтират, както аз бих казал, да се погрижат за себе си. На гръцки терапия не значи само лечение, добра, компетентна грижа за себе си. И пиар експертите имат какво да кажат. Разбира се, за комуникативната култура и дълбинно системата не е просто в криза. Името на системата, която сме създали, е от криза в криза, защото по този начин заместваме работните големи задачи, с които сме неспособни да решаваме. Обществото има дневен ред, който се изтласква и на преден план излиза властохолизма. Това е болесно състояние на политическите играчи, което показва на какво ниво на психосоциално развитие са те лично и техните партии по отношение на отговорността да решават работните задачи, които обществото очевидно има нужда да се решават. Това, което се случва, е, че ги заместваме с битки вътре в тая форма, превръщаща се в междуличностни, междугрупови схватки. И това, тая баталия не решава проблеми, а ги отлага, заравя и подменя с съвсем други неща, които този храбър шивач, който пак ще трябва да крои и да мери избирателя български, го кара да се чувства омързен, отвратен, отчужден и гневен. Нищо, че сега е лято и не си личи покрай ваканционния. Госпожо Димитро, вашето мнение. От 2020 година насам враждебността, която подклажда поляризациите в обществата, е проблем не само в България, тя е проблем на глобално ниво. Тоест, ако в продължение на 3 или 4 години политиците са генерирали успеха си, какъвто и да е той, дори да започнем от партии като величие и стигаме до Борисов, който в крайна сметка неведнъж спечели поради конфронтацията, ареста си и така нататък с други политически играчи, то как да очакваме от тези хора през 2024-та да обърнат това мислене и говорене на враждебност, което вече е техния установен модел, и да започнат да говорят като, да кажем, едни дипломати, търсийки допирни точки. За мен обаче по-важният въпрос е, вие ни попитахте какво трябва да направят, за да могат да се договорят. У мен остава питането, те искат ли да се договорят? Защото през последните два парламента, 49-ти и 50-тия, този театър, който наблюдаваме, изглежда по-скоро като някаква сценография, в която всеки изиграва неговата роля с крайната цел да се измъкне от отговорността да управлява.
И ако това е така някаква хипотеза в момента или спекулация, то аз не виждам по никакъв начин в поведението на политическите лидери доказателства за обратното. Добре, хващам се за въпроса. Те искат ли да се разберат? Да предположим, че не искат. Това е въпрос и към двамата. Със сигурност обаче избирателите, държавата имат нужда от правителство, имат нужда те да се разберат. Защо продължаваме да не сме неспособни да излучим инструмент, през който да накараме тези хора да се чувстват длъжни да искат да се разберат? Защото госпожа Димитрова не е първият човек, който особено в това студио, който казва, абе имам съмнение сериозно, че тези хора искат да се разберат. И сте права. Остава усещане, че избирателите не познават инструмента, с който да ги накарат да се разберат, или по-скоро, или пък не са получили такъв инструмент. Не знам какъв е отговор. Ами, вижте, това е гражданското общество, когато то е зряло, има инструменти. Ние имаме тая дилема, че с козметични мерки искаме да лекуваме онкозаболяване. Това е истината за политическата ни система. Гражданското общество е това, което създава диалог, дава напомняния за приоритетите, които се очакват от ключовите социални групи, защото много от тях имат нерешавани с години проблеми. Вижте какво е състоянието на огромни от гледна точка на нашето устойчивост и развитие системи, като пожарите. Нямаме самолет да му се не види, за да ги гаси като хората. В това, което се случва в момента, диалога е това, което ще възстанови инструментите за многопартийно свикване с приоритетите, зададени от обществото. Това значи неправителствения сектор, медиите да променят начина, по който общуват с политиците и ги карат да общуват помежду си. Къде са тези срещи с обществото, които не са сценарирани по един еднообразен начин? С болезнени дискусии, ходенето от врата на врата на кандидатите, за да придобие човек естествено отношение към тяхната избираемост. Иначе рискуваме да ни се повтори повече от същото. Да, липсата на гражданско активно, наистина активно гражданско общество, това е отговор. За съжаление у нас напоследък, пак казвам през тези пост-ковид години, но те станаха много и вече не можем да ги използваме като оправдание, струва ми се, ние нямаме реална работа. В една Полша давам, например, темата за враждебността и поляризациите започват НПО-тата да работят още през 2021 година. И всъщност доказват на обществото, че това, което правят политиците, да си играят с болните им теми, е игра в техен интерес. И гражданите много бързо разбират, че са пионки в играта и започват да се съпротивляват. За съжаление, не виждам нито един съществен проект, нито от страна на неправителствени организации, нито трябва да кажа и от синдикални лидери, и от други хора, които не са част от властта в нейната така избираем активност, каквито са партиите, които да имат активна роля. Сякаш са пасивни наблюдатели, сякаш са не участници активни, а по-скоро да. Но няма истинска вълна на гражданска реакция. Хайде да се върнем за пожарите. Едно общество, което не поиска отговорност от нито един от тези министри през 30 години, в които не беше купен един хеликоптер или самолет, който да ни спасява. Ние не търсим отговорност от нашите политици. Приясна оценка за риск. Затова в крайна сметка може би е вярна поговорката, че всеки живее живота, който заслужава. И ние като граждани трябва да признаем, че сме твърде некритични към нашите управляващи и по тази причина получаваме още от същото. Има и още нещо. Тази култура на мислене, която се внушава толкова десетилетия вече, именно егоизма, всеки се спасява поединично, води до дефрагментация на обществото. И хора, които естествено би трябвало да се съюзяват, не го постигат, защото доверието е на най-ниска точка. Ние по-рано тук във вашето студио сме обсъждали данни и трябва да кажа, че първата стъпка към това да имаме политика, която отговаря на нуждите на общественото ни развитие, е да възстановим диалога и доверието помежду си като хора. А това значи да се огледаме колко общи въпроси не са решени и да си вземем в ръце като граждани. Не можем да си изчистим пред блока. В
междублоковите пространства. Не можем да решаваме проблеми за това да подобрим средата, в която живеем. Значи трябва да започнем от това да се научим, както психолозите казваме, научи се да оправиш леглото и къщата не сме, си. Не сме и след критично това активни, заедно. А оттеглящи се. Вижте избирателната активност. Защо хората не отиват? Те не отиват да бъдат критично активни, наказващи дори, а просто се оттеглят от процесите. И това оттегляне ще доведе до още по-лоши резултати. И наистина, за мен вече е безпредметно да обсъждаме липсата на лидерство в партиите. Време е да погледнем, че всъщност то е отражение в една избирателна, една представителна демокрацията всъщност е отражение на това, което сме ние като общество. Да, едно активно, информирано, компетентно гражданско участие, това е името на демокрацията, между другото, ще помете тези лидери и партии по начина, по който те функционират в момента, или ще доведе до това, че вътре в тях ще влезат нови хора, каквито до сега не са били допускани, защото са близко до това, което гражданството изисква от демокрацията и капитализма. Добре. В момента имаме разиграване на мачове, които не водят до резултати за публиката. Много ви благодаря. Доктор Пламен Димитров, психолог, и Пепи Димитрова, PR-експерт. Опитахме се да погледнем отвъд политическото говорене, да разберем къде са корените на настоящата политическа криза. Мисля, че обобщението може да бъде много ясно. Проблемите са също и в нас. В гражданското общество трябва да изискваме повече, трябва да натискаме повече и накрая, искат или не, политиците ще се променят. Зависи от нас. Те са наша функция. Функция на обществото. Реклама.